Смелостта да летиш се ражда от доверието в хората, които те подкрепят. Затова се доверих на МКБ Юнион Банк. Като част от немска финансова група, тя ми гарантира стабилност и възможността да променям валутата по депозита си свободно. Това ме спечели. За нас е важно бъдещето на вашите спестявания. Заповядайте да го обсъдим в МКБ Юнион Банк. Сега с промоционален лихвен бонус.